Криси, моля те, продължаваме натам, защото вече разговора се стана безмислен. Аз искам да ви разкажа, наистина бързам да ви разкажа, една история за истинска любов. Става дума, да, и една история, която преминава през много перипетии и доказва, че любовта е над всичко и може да преодолее всякакви трудности. Говоря ви за една двойка, които вече празнуват 69 години брак. Това не е чак толкова невиждано и нечувано, но историята на тези хора, те са Марта и Вернер. И любопитното е, че той е еврейн, а тя е дъщеря на нацистски офицер. При това той преживява Холокоста. Това е наистина една любов, която преминава през много трудни моменти. Той самия е роден в Берлин, живее много щастливо до 1938 година. Знаете, че тогава се състои така наречената кристална нощ, страхотен погром над евреите. 30 000 евреи са арестувани, опожарени са повече от 300 синагоги, унищожени са магазини на евреи. И тогава той заедно с цялото семейство, Вернер, заминава за Америка. Майката по време на пътуването се разболява, умира, те живяват в Америка, след което, след Втората стойна война, той се връща отново в Берлин, тъй като знае много езици и работи в някакви служби, където може да ползва тези свои полиглотски умения и знания. И там се запознава с Марта. Марта, която е дъщеря на нацистски офицер. Сега твърди се, че той е бил принуден да стане такъв, няма значение. Представете си този сблъсък, това противоречие и колко трудно двете семейства могат да преглътнат това, че двамата ще се оженят, ще бъдат щастливи. В крайна сметка си те се преборват с всички трудности, с несъгласието на семейството, заживяват в Америка, имат 4 деца, тя в момента вече е на инвалидна количка, изключително щастливи. Казвам всичко това, защото светът днес е много разделен. В Газа тече страхотна война, Израел. Ние сме, нашето общество, дори тук в България сме разделени на какво ли не. И просто да дам един пример, че е важно глупави различия да бъдат преодолявани и хората да се преборват за любовта. И както каза Джон Ленън, няма нищо по-необходимо и важно от любовта. Всичко е любов. Да, така е. Защото ние не можем да си представим, но наистина такива две семейства, които са толкова противоположни, идеологически, е много трудно родителите Ти представи си, като седнат на празниците на една маса, ние в България роднините, без да имаме чак такива идеологически различия, се правим на пастет, а вие да седнете евреин и нацист на една маса и да си пиете питието спокойно. Просто трябва да преодоляваме глупавите различия, да бъдем повече заедно, защото само така можем да вървим напред. Това е когато имаш такъв силен мотиватор и двигател на такова нещо. Примерно както в случая любовта. И малко една такава съвременна история. Точно Ромео и Жулиета, да, там се блъска на двете фамилии. Това е единственото, което може да накара на този свят. Такъв тип различия наистина да бъдат преодоляни. Не мога да си представя нищо друго. Да. Много е хубаво, че говорим за любовта. Точно защото сега тук се зачетах в едни статии, такова, че все по-малко хора вярват, че ще срещнат голямата любов, все не могат да открият. Хора, които вече са на така доста зряла, сериозна възраст, все по-малко вярват, че идеалният човек за тях, партньор, ще се появи. Но пък ето в щатите, например, почват да взимат много жестоки мерки срещу това, да не срещнеш любовта си, се взима. Защо да не срещнеш? Срещу това да не я срещаш. Не разбрахме. Защо започва? Аз се изразявам просто. Нека това да използвам някакви високо интелектуални думи, от които аз умишлено страня.